Аз съм Мартин Карбовски, вие се намирате в YouTube канала на Мартин Карбовски. По една или друга причина, онова, което ние правим тук, е свързано с опозицията. Може би нещо като стигмата, нещо като такава обреченост, но който така се опитва, нали, да ни ругае, искам да ви кажа, ние повечето пъти в този живот сме били на страната на малките хора, опозицията, начинаещите така партии, които, напомням, тук минаха доста от тях, имаха успехи, поради простата причина, че хората търсят алтернатива. Днес ви показваме алтернатива отново. И това не е алтернатива просто щампована с политически елементи и ситуирана по един и друг начин с големи тиражи. Както виждате, хората, които ние показваме, не ги дават в големите телевизии. Така е и днес. Аз правя явно поредица на хора, които са пострадали от българското правосъдие и най-вече пострадали са деца при пътен инцидент. Но, както се установи в някои от нашите разговори, говорим не просто за пътни инциденти, а за пътни престъпления, хора, които по един и друг начин са нарушили правилата и се превърнали в убийци. Никого не обвинявам. У нас има такава идея, че това се случва на всеки. Може да се случи и на тебе. Аз твърдя, че когато човек се качва пиян или когато човек кара по отвратителния начин, както у нас се кара, и често всички си го позволяваме, защото бързаме и сме нервни, примерно, накрая нещата стават страшни. Нели Петрова е при мен. Тя е от листата на Сияние отново. Имаме такъв човек. Ще се опитам да разкажа здравей. Здравейте. Твоята история. Искам ти да разкажа също, защото тук аз ще го кажа сухо и нечовешки като институция, а пък се предполага, че това е една ужасна човешка история, която се е изсипала върху теб. Нели Петрова е майка на пометената от моторист Лора Казанлиева от Варна. Става дума за трагичен инцидент на 17 юли 2011. Наказанието, което мотористът, да казвам ли имена, притеснява ли те? Не. Станчев получава след споразумение с прокуратурата е 2 години затвор и 2 години без право да управлява МПС. Случай стига до тогавашния главен прокурор Борис Велчев, по чието искане ВКС връща делото за разглеждане, но после не се случва явно това, което Борис Велчев е искал, препоръчал, стремил се. След съкратен процес, окръжният съд постанови същото решение, апелативният съд върна делото за ново разглеждане. Ма сега върват ли още тия дела? Не, приключи. Как приключи това? Века се намали присъдата. От тия 2 години бяха намалени? Да, на година и 8. От 2 години и 2 месеца месеца намалиха. А вие отивате намалиха. при Борис Велчев, за да я дигнат нещо? Тя историята е много дълга. Аз накратко само ще я разкажа. Добре. Първо, детето ти, къде се случва това? На центъра на Варна. Добре, разкажи. Когато Лора загина, това беше, може би, фрапиращото в нашия случай, че след 6 месеца аз получих уведомление по почтата, колкото един касов бон. И на този касов бон пишеше, че всъщност Диан Станчев е сключил споразумение с прокуратурата, осъден е условно на 31 декември 2011 в 9 часа сутринта, което на 31 декември според мен малко фалшиво ми се струва, че в последния работен ден се е случило всичко това и най-фрапиращото беше, че аз нямам право да обжалвам. Той изключва споразумение с прокуратурата, осъден е условно и аз не мога нищо да направя. Осъден е как условно? 2 години затвор? Това беше първият път. Първият път, да. Когато вече. Да. Първият път, когато го осъдиха условно, да. А после стана условна тази присъда? После 2 пъти стана пак условна. Значи след което на 17 януари, точно на мой рожден ден, аз правих много голям протест във Варна пред съдебна палата с искане за отмяна на тази присъда. На другия ден получих обаждане от вътрешния министър Цветан Цветанов по това време и бях поканена в София на среща.
при Борис Велчев. Значи, когато има споразумение и човек няма право, потърпевшия няма право да обжалва, единствените, които могат да върнат делото за ново разглеждане, са главен прокурор, председател на ВКС. Да, ясно. Ама то не стана по-добре. Не, напротив, втория път пак му дадоха условна присъда, след като Борис Велчев върна делото за ново разглеждане. Върнаха го трети път. Пак дадоха условна присъда. На четвъртия път делото тръгна за разглеждане по съдилища 5 години. 5 години слушахме, както много други родители, нали, слушаме как се е случил инцидента, какво се е случило с детето, как убиеца помислил, че пресича котка пешеходната пътека, а не момич 1,70 м. И всъщност колко много съжалява, при положение, че аз бях с един адвокат, той беше с 3 адвокати. Нали, това е унизително наистина, защото живота нас ни поставя на колене. След това в съдебна зала прокуратурата, защото в моя случай прокурорката настояваше и двата пъти пак за условна присъда, прокуратурата съм аз, държавата, която трябва да защитава мен. Да. И всъщност вече на последна инстанция ВКС от 2 години и 2 месеца намалиха присъдата на година и 8 месеца за чисто съдебно минало, нищо, че с 100 км той е размаза на пешеходната пътека. И това той лежи в общежитие, той не лежи в затвор. Но знаеш ли, Нали... Не е ли излежал? Той вече отдавна е на свобода. Да. Е лежал в общежитие. Лежал в общежитие, което той се прибира в дома си, но нали може на ти да говорим. Точно тогава, когато се борих делото да се върне, в едно телевизионно студио, когато претендирах, че аз и дъщеря ми също имаме права, се обади един заместник главен прокурор, който в ефир заяви, че даването на условни присъди е държавна политика, защото няма места в затворите. Затова се дават условни присъди. Ами, честито на печелившите се казва. Те не се изстроят затвори, така че това ще продължи сигурно. Аз напълно вярвам, че това е държавна политика. Да, защо? От това все пак някой го налага. Кой човек налага точно тази държавна политика? И може би това, че смятат, че такива престъпления са дребни? Да, най-вероятно, защото ако аз сега ти скъсам златния ланец, най-вероятно ще лежа в затвора. Да. Но живота на нашите деца просто струват една кръгла нула. Кой го решава това? Съдът. Колко струва? Съдът? За мен там се крие целият проблем в съдебната система. Да, ама ти си била депутат. Общо взето това ще гражданска квота, да. Ще ти го извадят това, да знаеш. Те вече го извадиха, но аз не се срамувам от това. Ти си била депутат. Ти не постигна ли нещо в твоята мисия да водиш война с убийците на пътя? Да, тогава бяхме през 2011 година много почернени семейства, включително и от Симеоновград, когато загинаха 6 деца. Вие сте в тази фундация Ангели? Не, ние си бяхме много преди тях. Да. Но тогава правихме много кръгли маси за промяна в закона и успяхме много малко да променим. Вдигнахме годините за наказанията, променихме за пешеходната пътека, че пешеходците имат право и предимство на пешеходна пътека, въпреки че единият адвокат на убиеца на дъщеря ми беше и е член на Висшия адвокатски съвет, което за мен беше така да ми натрият носа, нали, защото тогава главен прокурор, председател на ВКС Лозан Панов по това време и министърката на правосъдието поискаха тълкователно решение заради случая с моята дъщеря. И от 3 съдии, един с особено мнение, другите 2 се произнесоха, че пешеходеца няма абсолютно право на пешеходна пътека. Защото трябва, като реши да пресича, да вдигне ръка, да включи антени или каквото там да носи свирка в устата, най-вероятно, за да може автомобила да го допусне да пресече на пешеходна пътека, което е изключително унизително. Да. А ти, няма да те питам как се чувстваш, ама... Не, питай. Как живееш така?
Имам по-малка дъщеря. Живея, сега ще ти кажа, в моята мисия в парламента като гражданска квота от ГЕРБ, тъй като напоследък виждам целият хейт, който се излива върху Николай Попов, бащата на Сияна. Много бих искала хора, които не са погребали дете, да бъдат малко по-възпитани към нашата мъка. Възпитани. Да, звучите смешно, нали? Не е смешно. Аз искам да знам какво съдържа това. Отношението, по-възпитано отношение към вашата мъка е какво? Аз защото виждам страшни квалификации, страшни обидни думи, които и в лицето на един политически номад видяхме преди няколко дни по една телевизия, защото за мен Радостин Василев наистина е политически номад. Грубо нападна един родител, който може би се опитва да продължи по някакъв начин да живее и се опитва по някакъв начин да промени законите, това, което ние се опитахме да направим преди 15 години, ще станат сега. Няма кой друг да го свърши, освен вас. Това единствено това за мен значи, че няма кой да го свърши, освен вас. Толкова време вече се случва. Дори 5 години, то продължава вече 20 години това безумие с... той преди това било. Да не говорим, че инфраструктурата, тук спорихме с Николай Попов, че за мен инфраструктурата е най-страшна. Тя е щупена и тя е един от разбита. Проблеми, да. Той твърди, че по наказанията и човешкия фактор, нали? Но това са си наши такива спорове с Николай, бащата на Сияна. Но кое ще да бъде за тебе справедливост? Кое решение ще да бъде за тебе справедливост? Кое решение? Знаеш ли, бяха ме попитали и друг път какво би му пожелала на този, който уби дъщеря ти. Някакво така може би се представяха да го срещна или нещо да му причиня физически. Не. Аз казах, искам само един ден да стане родител и да има дете. Просто да има дете. Да има дете. Това е хубаво пожелание. Да, защото той ще търпери по същите пътища, по които аз загубих моето дете. Ама все пак не мога да не питам каква присъда ти смяташ, че ще да бъде справедлива. Да имаш дете не е присъда. Той ще си отгледа детето. Да, но ще търпери всеки ден за него, защото то също треперим. Ще се движи по българските пътища. Всички треперим. Да, треперим. Този човек приеме, че той не е пил, нали? Не е пил. Не само висока скорост. Не знам дали тогава... Не знаем. Добре, няма значение, но за тебе в този казус юридически, дай да подходим юридически, каква е реалното възмездие? Ако ме питаш на какво бих била доволна, да, може би от рода на 8 години затвор. Не му пожелавам смърт. И не искам. Как да го кажа? Не е колега. Твой брат по съдба, тук беше Георги Русков, той е получил 8 години, но неговия пък убиец е пиян, без книжка. Алкохол, наркотици, без... Да. Така че 8 ми се струва на мене... Много. Ами не е много, в смисъл, не знам. Ами аз не искам да давам присъди, нали? Това да, то ми е библейски ясно, не бива да се прави, но 8 години за него той е лежал на 6, така че 8 години щеше да... Какво? Който и почернен родител да попиташ колко години, каквото и да кажем, за нас вътрешно никога това не е достатъчно. Ама аз очаквам да сте по-кръвожадни някакси, пък вие сте... Ами кръвожадни, какво аз? Дори да бъда кръвожадна, не мога да се върна детето. Нищо. Бъди кръвожадна. Едно време, знаеш старите хора как се справили, като ти взема детето и то е око за око, кръв за кръв, нали сеш как е било? Не го пропагандирам, просто само напомням, че това, че не мога да си вържем детето, не означава, че тук идва, нали, моята реплика, не означава, че не трябва да се бориме тези хора, защото това е превенцията. Когато такъв човек е наказан, другия много внимава. У нас Николай Попов е прав за това, че няма превенция. Условните присъди, това, че се тълкува като инцидент, а не като престъпление, това, аз тук го разбрах на тази маса. Това са част от тия подробности. Дявола
тия подробности, Точно. които ни осъжда през цялото време да сме безотговорни. Кой ще се качи на мотор или на кола и ще кара с 200 в града, няма значение с колко се кара, нали? Като знае, че го заплашват минимум 15. Така си говорят затвора. Това стигаме ли до съдебната система? Ами това трябва да се промени с закон. Това не беше обещано от ГЕРБ тогава, когато мен ме поканиха да стана народен И за това представител. сега не сте в ГЕРБ. Това е обяснението. Да, Защо не продължи с ГЕРБ ти? Защото ме излагаха. Не само мен, те излагаха всички почернени родители, защото тогава обещаха, че ще има изцяло нов закон движение по пътищата, обещаха ни велики неща, но след това просто нямаше време, нямаше достатъчно експерти, не е време сега за това, така ми беше отговаряно. Mm-hmm. И затова сега ще трябва вие сами да се справяте, нали така? Ами може би съм в правилния отбор, за съжаление. Какво? За съжаление ти си в отбор, който е събрал толкова черно и толкова мъка, че няма на къде. Черно носиш ли непрекъснато? Почти. Mm-hmm. Кой е проблема на системата и на правосъдието? Кой? 2 кажи, 3 кажи или кой? 1 кажи. Искаме да започнем от някъде конкретика, дай, освен съдбата ти и ужаса, който преживявате. Знаеш, стигнала съм до извода, че имаме добри закони, просто съда не ги прилага. Айде да. Включително и ние променихме закони, вдигнахме, да. но съдът не ги прилага. Защото какво? Защо? Защото според мен е корумпирана съдебната система. Защото аз, когато за делото на дъщеря ми тръгнаха първите автотехнически експертизи, пишеше, че тя е убита с 40 км в час. Което, ако тя беше блъсната с 40 км... Не е важно. Кой прави експертизи? Да, подшушнаха ме във Варна, че експертизата е компрометирана и всички материали по делото аз ги изпратих в Пловдив на независим експерт, не е Кара Петков, държа да кажа. Да. По която експертиза излезе, че той е убил с 107 км в час. Колко е разрешението там? 40. Аз си мисля, че ако караш 40, може да избегнеш удар или малко да не е фатален. Аз мисля, че той е бил охрана в дискотека, най-вероятно е имал алкохол, наркотици просто. И това се е такова. А сутрин е било? Да, в 5:30 сутринта. 5:30 сутрин? Да. Лятото, то е светло вече. 5:30. Да. Ама защото правя връзка между това, което ми разказа и Георги Русков. Пак от Варна е той, нали? Ти си втора, той първи ли е там? Да. В листата, нали? И неговата дъщеря... Аз съм втора, той е трети. И неговия син е... Те са на много близко разстояние един от друг. Така ли? Дени е убит на спирката на същия тротуар, на който малко по-нагоре има пешеходна пътека и загина дъщеря ми. Да. Те са просто на едно много малко разстояние. Там е място, където се дава газ. Това е централна улица, главен булевард, с морската градина е наблизо. Там е място, където се дава газ. Да, той е прав участък и лятото просто става нещо страшно с и мотори, и автомобили, и състезания и нещо страшно е. Аз трябва да ти кажа, че не съм и мислил, че това ще се случи, но сега в някаква степен го поощрявам и му се радвам. Не съм мислил, че ще се случи партия, създадена основно от почернени родители и експерти, защото това сте вие, нали? Вие сте партия от почернени родители и експерти, или ми е грубо определението пак? Не. Аз внимавам нещо. Не ти е грубо определението. Знаеш ли, когато един родител преживее такава лична трагедия, житейска, неговия мироглед коренно се променя. Гледа ми по друг начин вече на живота. Да. Защото колкото и грубо да прозвучи, ковчег джобове няма. Ще се отидем един ден от този свят с това, което сме направили. Това ще го казваш. На кого го казваш? Да. Ти искаш да направиш нещо хубаво. На всички, които по някакъв начин ни опрекват. Да. Не, по-скоро има и нещо друго. Хората, които са прегрешили, направили са утвърдителна грешка, тя стига до каскада от грешки, нали? Да. В един момент те си живеят живота, вашите ги няма. Това нашите ги няма. Нали сещаш? Да. И ставаме така на 2 лагера. И тук никога няма идея някой да каже, ще лежа, ще си изтърпа наказанието. Чисто християнски, нали? Заслужих, нали? Всеки иска да се оттърве
и живия иска да оцелее, пък тия мъртвите да си... Защо трябва да иска да се отърве, след като знаеш, че си съгрешил? Не е ли редно да си изтърпиш наказанието? Това е етичен вече проблем. Тук вече редно, нередно. Всеки иска да отърве кожата. По-скоро казвам, че у нас има такава настройка, че отърваването на кожата е с предимство пред жертвата. Да, тук си прав. Нали, жертвата е... Тя така ли си отишла, да спаси. Да, по принцип това го чувам и в съда. Нали, той е млад, има живот пред себе си, той трябва да продължи да учи или там да следва, пък това дете, че е имало мечти, край. Колко такива родители сте? Аз си мисля, че това е една огромна маса от хора, които ако гласуват за вас, вие не дай си Боже за... Според мен всяко второ семейство има погребан. Аз това го четох някъде, ама това да не е верно, всяко второ. Дори да не е дете. Познава това, че всеки втори познава хора, някой, които е са загубил. или близки, или познава хора, които са... Точно. Защо не, Мартине? Защо след като има депутати, които не знаят български език, стоят в Народно събрание, защо ние да не сме? Ама как? Трябва да бъдете. А тия без български език е ясно. Що? Тъжност ти имаш ли надежди, че това място в България може да бъде по-различно? Примерно, ако не се краде от пътищата са широки. Това спасява. Категорично спасява. Второ, като наказанията от най-малкото до най-голямото да са наистина сериозни и да се... Трето, санкциите да са санкции на място. Тия неща. Човек не е толкова трудно да ги дефинира. Но ние непрекъснато говорим за война по пътищата, помежду си. В един момент няма. Войната продължава. За мен най-важният проблем е, че се откраднаха много асфалт, се открадна и всичко е тясно. То е толкова тясно, че най-малкият път в Гърция е по-широк от нашия нормален път. Нали? Не знам защо тук в България не се спазват закони, не се прилагат наказания. Ти си била вътре в законодателния орган. Как ти не знаеш защо не се спазват? Аз знам. Знам само, че ако кажа много неща... Пак това. Не. Винаги това срещаме. Ако кажеш много неща, какво ще стане? Ако кажа нищо, аз не се страхувам. Смисъл... Не се страхувай. Какво по-страшно може да се случи, жена? Няма какво по-страшно. Просто в парламента има лобита, които си работят по техни си системи, задания и има много качествени колеги, които напуснаха ГЕРБ по тази причина и останаха само тези, които изпълняват заданията и подмазвачите. За съжаление. На хлебниците, дето чакат нещо да им да се даде. Да, защото аз, когато излязох от последния мандат 21 година, лично Иван Портних тогава беше кмет на Варна, ми звънна вечерта да ми каже, ти повече в листа няма да бъдеш. Което, добре, аз дори не съм искал, ви сами ме поканихте. Още един път по какъв повод ти каза Портних това нещо по телефона? Може би си мисъл, че аз очаквам да бъда в листа, но аз не съм очаквала. Ви сами ме поканихте преди години, аз не съм се натискала. Да, а после защо каза няма да бъдеш? Най-вероятно, защото господин Цветанов вече го нямаше в ГЕРБ. Защото няма да си кривя душата. Той беше човека, който много ни помагаше. Още в началото той много ни помагаше. Да. Но освен него, много други качествени колеги, наистина с добра репутация, напуснаха ГЕРБ разочаровани, защото останаха само подмазвачите, натягачите и тия, които изпълняват това, което им се каже. Виж, ти Цветанов се окаже положителен герой. Все повече хора не, наистина. Той ви е поканил. Той ви е поканил, да. Да. Имало е смисъл тогава, но после явно нещо друго стана. Аз каквото сме поискали от него, той винаги ни е помагал. Да. Как се справите с ударите под кръста? Николай Попов бил в ГЕРБ, ти си била в ГЕРБ, защо сте били в ГЕРБ, ти вие въобще... Защо другите не са ли били? Защо се възползвате? Къде са били? Не са ли в други партии? Те не са. Не. Защо? Нашите деца не са партийни. Те нямат цвят. 24-30. Те нямат цвят. Дали детето на някой, който е членувал в партия ГЕРБ, в партия БСП, в която и да е партия, какво значение има? Те са наши деца и те не са партийно оцветени. Това няма нищо общо. Плюс това Николай,
Той не го е крил никога. Той винаги казваше, че е бил в ГЕРБ. Аз също не съм го крил. Аз винаги съм казвала, че Не съм... трябва да се оправдате за това. Ма не, защото хората... Добре, Радостин Василев какъв беше? Той не беше ли в ИТНА? Не влизай в нападки, не отговаряй на това, защото добре, казвам, защото... твоята кауза е много по-голяма от това да Така вършиш. но в парламента е пълно с политически номади, които сменят партия от партия в партия. Значи те могат да бъдат. Защо да не може Николай? Защо да не можем да бъдем ние с кауза? Защо всички други, които си сменят партийната принадлежност, могат да бъдат, а ние да не можем? Хубав е този въпрос, нали не е към мен. Да, не към тебе. Към някой гост от някоя друга партия. Ти все пак имаш надежда, че може да променяте. Ами с правилните хора, с правилно формулирани предложения, защото това е много важно, нали, в парламента. Защото аз сега ще спомена нещо, което може би никога не съм го казвала. Когато предложих промяната за пешеходната пътека, спомням си много добре, беше в петък. От цял парламент 72 колеги бяха в залата, което за мен беше много обидно, защото един вид те не са родители и нямат деца. 72-240. Да. И тогава не ти се получиха нещата? Не получиха се, просто очаквах по-голяма подкрепа. Не им се занимава. Защо да им се занимава? Ма не е приоритет това. Как? Техните деца не пресичат ли на пешеходната те пътека? са живи, още това така. Да, ще замълча. Извинявай. Не към теб. По принцип, живота за една секунда се променя. Да бъда циничен, цинизма обяснява някои ситуации, нали? Да. Аз не знам какво да ти кажа. Не е нужно да се оправдавате тук, да казваш колко си била в ГЕРБ. Ти си пълно права. Местенето си е местене. Не, аз не съм била член на ГЕРБ, аз бях гражданска квота. Разбрахте, бе, не дей. И той, милият, аз за първи път срещам така хора след 10-15 години загубили децата си. Това няма как да се забрави и да ти мине. Обаче виждам, че вие се оправдавате. Вие сте свикнали сте да се оправдавате, че сте в това състояние. ни нападат непрекъснато. И сега ви нападат, и в съда не получихте нищо, и вещите лица ви правят номера. Нали сещаш защо е? И аз се чуда, аз не те нападам, затова няма нужда. Знам. Бъди ти агресивна, ако трябва. Аз не мога да бъда Аз му казах на Георги Русков, удри по масата. Аз ако тръгна да разказвам за адвокати, за изнудване от адвокати, то трябва да говорим 2 дена. Няма. Искам да стане емоционално и да се разбере къде си ти и къде са хората, които те обвиняват в какво ли не. Тази държава има нужда да се свърши тази работа и ще бъде хубаво да вкарате, за да може да се свърши тази работа. Аз ще продължавам да обвинявам не човешкия фактор, а корупционния фактор, по-скоро, който пак е човешки, но аз вярвам, че вие имате право да се сдружавате и да си свършите тази работа и това ще е от полза за нашите оцелелите, живите. Разбираш? То няма как да се сдружаваме. Не говорим само за деца, тук говорим за пометене на спирка, баби, дедовци, всекакви хора. Да. Майки, има там АТВ-та, блъснато дете, майка загинала. В Бургас ли беше Слънчев? Това само седи и се върти и се претака през нашите журналистически останали и нищо не се случва. Едно и също толкова години. Едно и също. Ама това е защото ние не можем да отразяваме едно нещо 50 пъти всеки ден. То като се разтегли това в 10 години дела, или 5, достатъчно е 5 години да е делото, и всички забрати вече им е все едно. Да, тя съдебната системата убивата, чакаш година. Аз искам да те пратя там и да ти кажа най-важното нещо, което искам пък да постигнете. Времето, в което работи тъпата съдебна система, нека да се разберем. Тя трябва за 3 месеца да реши този проблем. Осъжда го или го пуска. Не може да ви мъчи и вас, и него, и вие минавате по 50 пъти да чувате как е отрепано детето и как е убито и как са му хръщели костите. Разбираш, и това е страшна история. За съжаление, съдебната система от години е пропита с корупционния модел, който ние се мъчим по някакъв начин да изкореним и си признавам наистина, че мисля, че ще бъде много трудно. Точно за съдебната система. Ще се борим, да, но... Ще се бори за какво? Аз тук те моля. За промяна в съдебната система. Аз съм съгласен някой път човек да не получи очакваната присъда. Нали? И приемаме, че никой не е доволен от нито на съдебно решение. Но да става бързо. Да става? Защото това те въртат на шиш с десетилетия. Защо? Защото адвоката на оня не искал да дойде. Трикове, глупости, правят трикове, глупости, бават се, като не дойде адвоката, довиждане, съдим те.
Осъден си, Да. без адвокат се явяваш. Да. Няма го това нещо. Милостиви се към всеки, от клеветника, нали, най-древното престъпление, до убийца и педофила. Убийца на дете и педофила. И именно милостта се изразява в това, че като гледаш едно дело 10 години, то е абсолютно ясно, че как ще завърши. На всяка инстанция по-нагоре се дава по-лека присъда. Те умишлено, да. Умишлено го протакат. Умишлено? Да. Защо? Умишлено? Умишлено го Това протакат. съдиите са зли хора? Не са зли хора. Те просто ни пука. Дори да бяха корумпирани, можеха по-бързо да станат работите. Те знаят, че колкото по-бавно, толкова по-лесно ще си вземат техното. То за това всяка година се дигат заплатите. Защото много работа вършат, искам да кажа. Да. Канат ли те в други медии? Все още не. Няма и да те поканат. Извинявай, че така. Не. Кажи на хората, които ще се колебаят за Сияние, какво мислиш ти и какво искаш от тях? Призвавам хората и всички, които смятат, че ние като родители минали през най-тежката житейска драма в живота на това да загубиш детето си, да подкрепят Сияние с номер 20 за промяна в съдебната система, за промяна в закона. Искаме да има термин пътно убийство, защото това е много важно. Така. И за промяна на корупционния модел при усвояване на парите за пътищата на България. И добави и моето бързо правосъдие. И бързо правосъдие. Да. Това сега го каза като депутат. А сега го кажи като майката. И бързо правосъдие. Да. Кажи го като майката. Помоли ги това да се промени. Разбираш ли ме? Дай малко емоция. Имаш достатъчно емоция, няма спирай. Не спираме, защото се разрева. Ми разреви се, бе, жена. Кой? Не искам. Не дей. Това не беше правилно от моя страна. Не дей. Съжалявам. Извинявам се, беше грубо. Виж, искам да ти кажа следното. Моля те, не ме кажеш, че съм виновен. Не си виновен аз. Виж, Просто се познавам, че ще ревна. защото вие пред медии си издържате емоцията. Така е, да. Защото това, самата емоция пречи да се борите. Но разбери, без да се разбере за вашата история, няма да се промени нищо. Защото съм срещал хора, които казват, не искам да говоря, няма да направя нищо, няма смисъл. Извинявай много. Искам да ми простиш, Не ми се извинява. че го казах по този начин. Да, защо аз се опитвам да бъда само, защото иначе ще се разрева. Тия хора трябва да разберат какво ти е. Те трябва да изпитват емпатия, не това да продължава. Това общество е лишено от емпатия. И аз направих нещо, което също е лишено от емпатия. Прости ми. Ох, стига, моля се, не ми се Не извиня. биваше така да ти влиза. Не, аз понеже се познавам, затова не искам. Да бъда малко по-емоционална, защото ще ревна. И ревна ли нищо няма да кажа. Успокой ли се? Съжалявам, че се запознаваме така. Благодаря ти за това гостуване. Извинявай пак. Аз се извинявам, че се разстроих, не можах. Няма за какво. Стоп.